те са едни подвизи. Разбрах, че сърцето ми е голяма. Бащука! Голяма! Виждам, че сте помогнали на моите приятели. Да, аз помагам на всеки, който има нужда от помощ. Моля да ръкнете, защото... Трябва да продължите да защите делата си обаче. Ще ви дам нещо, което ще ви помогне да се преборите с злото, да го изкорените от този свят. Сигурен съм, че имам нужда. Този молете за вас. Благодаря много. Той ще ви пази и ще ви помогне в битката. Благодаря ви много. Бъдете разумен, преценявайте действията си. Ще го направя. Ще се постарая, защото както казваш и баща ми, не както казва, защото той все още жив. Това е най-важното. Сърцето ми да остане чисто. Аз ще браня пътя на доброто до последния си миг. Благодаря много.